Здравейте! Това е Джиджи и днес искаме да ви покажем с нея един много добър продукт, който ни е любим и на двете отново тук пред вас. Това е тоалетната на моето зайче и днес искам да ви предложа един продукт, който е напълно органичен и можете да го използвате както за тоалетна, така и за постелка на вашето зайче. Ето това е продукта. Ако мога така да ви нарека, тези пелети са напълно екологично чисти. Те са органични, лесни за употреба и когато изпълнят своите функции, спокойно можете да ги изхвърлите в биоконтейнера. Те самите, тези трици или пелети, не знам точно как да ги нарека, притежават изключително смукателна мощност, предотвратяват миризмата, най-вече острата амонячна миризма от тоалетната. Антиалергични са. Самия добив на тези пелети и обработката им, те са обезпрашени и затова могат да бъдат ползвани от собственици на животни, които имат проблеми, алергични са, не дразнат кожата на животинката, докато му остава сухо, тъй като горната част не знам как успява да пропусне влагата надолу и горната част винаги е суха. Затова не дразни кожата на самия любимец. Много са лесни за употреба. Просто разстилам на тънък слой в тоалетната, както виждате. И вече когато се зацапа, просто можете да го изхвърлите. Дори предполагам, че може и в градината да се ползва като тор или да знам. Не съм много сигурна в това нещо, но въпреки това предполагам, че е възможно. Абсолютно разградим продукт. Така че това е, което искам да ви представя.